Внушението, че сме задължени да приемем еврото и шведския референдум срещу въвеждането на еврото. Въпреки, че България е държава членка на Европейския съюз, влизането на страната ни в еврозоната е по-скоро безсрочна опция, отколкото каквото и да е правно задължение с фиксирана дата. Швеция, например, отхвърли тази опция чрез референдум през 2003 година и от тогава в шведското общество дискусията за въвеждането на еврото просто не съществува. Много други европейски страни, като Дания, Чехия, Полша, Румъния и Унгария, също не показват никакви намерения за сега да се възползват от тази опция. Внушенията в българското общество, че България е задължена сега и на момента да приеме еврото, са изцяло манипулативни и неверни. Няколко любопитни и поучителни факта за шведския референдум от 2003 година, на който при внушителна избирателна активност, 82,6% от имащите право на глас, еврото е категорично отхвърлено от шведите с огромно мнозинство, 55,9% срещу 42% или цели 13,9% повече в полза на запазването на шведската крона като национална валута. Докато мъжете шведи гласуват съвсем малко в полза на кроната, 49,1% за кроната срещу 48,7% за еврото, то решителен за крайния резултат от плебисцита е вотът на шведките, които с съкрушително мнозинство, 59,7% срещу 38,1% избират шведската крона. Най-яростно против еврото гласуват също така най-младите шведи. Във възрастовата група между 18 и 20 години еврото е отхвърлено с 62,3%. Твърде любопитен е също факта, че шведите с университетско образование гласуват преобладаващо в полза на въвеждането на еврото. Само 5 години по-късно обаче, през 2008 година, точно наличието на самостоятелна парична политика и собствена валута помага на Швеция да премине сравнително безболезнено през световната финансова криза, и то в ситуация на висока и потечна задлъжнялост на шведските домакинства заради огромния ръст на цените на имотите в Швеция в предходния период. Поради оставането си извън еврозоната, шведската икономика и най-вече шведският имотен пазар също така не са въвлечени изобщо в последвалата тежка дългова криза на еврозоната. С други думи, най-образованата част или елитът на обществото не винаги взема решения, които да са наистина в полза на цялото общество, и шведският пример за това е твърде поучителен. Тъй като шведското общество се отличава с висока финансова грамотност, нека видим какви аргументи са изложили шведите, които са подкрепили запазването на шведската крона на референдума през 2003 година. 15% са отговорили, че предпочитат кроната, тъй като запазването на шведската централна банка Риксбанкен и националния контрол върху монетарната политика е въпрос на суверенитет и самоопределение за Швеция. Лихвените проценти трябва да се определят в Швеция според нуждите на шведската икономика. 11% пък са отговорили, че еврото означава предаване на власт и влияние, досега принадлежали на шведската държава, и затова еврото трябва да се отхвърли. 10% от предпочелите шведската крона са хора, които като цяло не подкрепят Европейския съюз заради бюрокрацията, централизацията и корупцията. 8% са видели дефицит на демокрацията в Европейския съюз в сравнение с Швеция. А 7% пък от отхвърлите еврото са казали, че трябва да се възприеме изчаквателна позиция, за да се види как ще се развие еврозоната, и особено да се види дали големите страни от еврозоната ще спазват пакта за стабилност и растеж и маастрихтските критерии. Вече знаем от последвалите трагични събития в еврозоната, дълговата криза, че позицията на тези 7% от шведите се оказва изключително дълновидна. Дано и ние българите се получим от прекрасния пример на шведския референдум от 2003 година, отхвърлил категорично еврото. Изложените статистически данни са от изследването на Хенрик Оскарсон и Сьорен Холмберг от 2004 година.